предоставя възможност на нашия град. Смятам, че три неща го правят уникално място. Това са географското му положение, историческото и културното наследство и съвременния живот, пълен с млади хора и студенти. Велико Търново е град, който е разположен на място, което е много лесно достъпно, на кръстопътен международния път между Букурещ и Истанбул, от София към морето. Лесно е за достъп и има всичко, каквото човек би желал да види. Велико Търново е средновековната столица на България, това е неговия златен момент. Има много неща, които са туристически атракции, които са свързани с този период, но разбира се има и много други, както туристически обекти, така и атракциони, които са или по-стари, или по-млади. Прекрасен град, римски град Никополис Атистром, само на 20 км от Велико Търново, датиращ от 2 век преди Христа. Село Арбанаси със своите къщи, крепости, своите 5 музейни църкви с невероятни фрески, както и двата действащи манастира. Разбира се, всички тези неща могат да бъдат влияни в Търново от гостите на града. Пейзажът на Стария град ни връща към 18-19 век, периода на българското възраждане, и Велико Търново пази своите възрожденски традиции и занаяти. Живият музей Самоводска чаршия, който пази малки дюкянчета за занаятчийски работилници, в които и днес майсторите под сръчните им ръце се раждат невероятни произведения на изкуството. Разбира се, Велико Търново не е само минало, то е настояще и бъдеще. В Велико Търново се намира вторият по големина университет в България, както и най-стария военен университет, и многото млади хора, многото студенти създават една допълнителна атмосфера, изпълват живота ни, културния календар с много артистични прояви, с много събития. Имаме много фестивали, много изложби, различни перформанси, концерти. Така че всеки, който е дошъл в Велико Търново, намерил нещо, с което да се забавлява, нещо уникално, което да види. Ето в момента виждате и кадри от Самоводската чаршия, този музей на занаятите. В една от уникалните атракции на Велико Търново, това е аудиовизуалната програма Звук и светлина, която е създадена през 80-те години. Със своите мащаби, със своето отношение, тя и днес, почти 30 години по-късно, остава без дъх гостите на града. Това е едно уникално творение по режисура на Въло Радев с лазерни светлини, с над 600 км поставени кабели по средновековната крепост Царевец, над 2500 прожектора. И с помощта на музиката и светлината пресъздава българската история и историята на Второто българско царство. Днес бих искал да ви дам пример и за два успешни проекта, по които Велико Търново развива своя туризъм с помощта на европейски програми. Едно от нещата, които ние направихме, това е възстановка на възстановяване на един фестивал, който започна през 80-те години, летен оперен фестивал Сцена на вековете. Има възможност да се провеждат оперни и балетни изпълнения върху някогашния средновековен дворец на Царевец. Бих искал да поканя всички вас през следващото издание, което ще бъде през юли 2013 година. Програмата с точните изпълнения ще бъде публикувана до Коледа. Имахме тази година над 9000 участници, повече от 20 държави. Основното изпълнение бяха на Софийска опера и мисля, че всеки, който беше гост, беше изключително впечатлен. Освен това, бих искал да кажа, че като предимно дестинация за културен туризъм, Велико Търново логично разви свое изложение. До година отбелязваме 10 години от изложението културен туризъм. То се провежда около Великден, канят сега всички вас. Там може да обменим много идеи, много добри практики, да се запознаем с много нови продукти. Виждате кадри от предишни участия в това изложение. Така че ще се радвам да ви видя там. И другия проект, за който бих искал да ви спомена, това е един проект, който включва в себе си както възстановяване на стари туристически места с туристически потенциал, така и създаване на нов продукт. Имаме възстановяване на емблематичния за Велико Търново Владишки мост, имаме консервация на средновековни църкви. Също така имаме ремонт на целия площад пред крепостта Царевец и нещо, което смятам, че ще бъде уникално и ще бъде
изключително любопитно за вашите, за гостите на Велико Търново. Това е един мултимедиен център, в който с помощта на мултимедия, както и с над 30 фигури в жив ръст, ще се пресъздава живота на Второто българско царство. Това ще бъде готово съвсем скоро и през следващия сезон ще бъде отворено за гостите на града. Това, което е пред вас, са кадри от тази годишното издание на Сцена на вековете. За всички колеги от бизнеса бих искал да кажа, че Велико Търново разполага с много добра инфраструктура. Имаме над 5000 легла в града и региона. Музейните обекти се посещават над 400 000 посетители годишно. Така че със сигурност за всички вас бихме могли да предложим удобства и интересни неща. И след като приключат тези снимки, ще ви оставя да се потопите за кратко в атмосферата на Велико Търново, но преди това бих искал да ви кажа, беше вече споменато, че Велико Търново е кандидат за Европейска столица на културата през 2019 година. Много се радвам, че 10 общини от региона подкрепиха Велико Търново под мотото Велико Търново, духът на България, душата на Европа. Велико Търново кандидатства като регион и ще се впусне в тази доста престижна надпревара, която вярвам, че може само да спечели. Оставам ви да видите и краткото филмче накрая, след което вярвам, че може да обсъдим всякакви неща на работната среща и съм готов да отговоря на всякакви ваши въпроси. Благодаря ви за вниманието.